Кога можем да махнем нощния памперс на детето? Нощен памперс, т.е. тогава, когато слагаме памперс на нашето дете, само през нощта. Предполагаме, че през деня то вече се е научило да ползва или гърне, или направо специално поставената детска дъска в тоалетната. Дори обаче и детето да се е научило да ползва гърне или тоалетна през деня, това съвсем не означава, че нощем то ще остане сухо. Обикновено това се случва малко по-късно. Много от децата се научават да остават сухи едва на 3 годишна възраст. Дори и на тази възраст много от децата при силни емоции или ако са употребили повече течности преди лягане, отново имат и нощни напикавания. Затова нощния памперс може да опитате да махнете едва след 3 годишна възраст.